Добро утро, уважаеми зрители! Страхотна компания сме се събрали тази сутрин в студиото. 4 принцеси, 2 по-малки и 2 по-големи. Сега да ви представя Алина и Ралица. Вижте как хубаво се усмихват. Аз си помислих, когато Деси Добрева успява 2 деца да роди за толкова отрицателно време и все още да изглежда като на 16. Обаче виж как се случват нещата. Разбира се, Деси Добрева и нейната лична треньорка Евгения Палатева са тук. Те деца викат, Деси директно кацна от щатите в нашото студио, едва ли не, че и малката Алина дойде тук. Разбира се, това не е първата телевизионна изява на Алина. Тя участва в На кафе. Те ни изпревариха преди 2 години някъде. Ами, по-малко. Но да, тя беше още мъничка. Всъщност това е моята племенница, Ралица. А пък това си е Алинка. Много си приличате, виж как... Ами тя е дете на моя брат и заради това си приличаме, тъй като аз с брат ми имам много така голяма прилика. Алина е много дива. Ти диво дете ли си била като малка? Гледам, че взема грилове, чети в гримьорната сега по право. Не много, тя е много пиплива, да. Пипа постоянно всичко, като шило е. Но ще си замълчим, както се казва. Добре. Да не компрометираме повече детето сега. Така, да ни кажеш в Щатите какво правихте? Нея взима ли е там или ти сама пътува до Щатите? Сама бях, защото за по-кратко, за 10 дни бях в Щатите. За няколко много хубави изяви бях там, между които Мис Българка в Съединените американски щати, което се проведе в Ню Йорк. И беше спечелена от българка, нали така? Невероятни момичета, толкова красиви, интелигентни, хубави. Въобще аз останах много впечатлена. Това са само момичета, които живеят в щатите или може да са студентки, при онези задължително са гражданки? Не, българки, които живеят в различни щати, на Съединените американски щати. Този път конкурсът се проведе в Ню Йорк. Аз съм така много впечатлена и от организацията. Боряна Павлова беше тази година организатор. Тя ме и покани на събитието като гост-изпълнител. И общо взето много добре мина, много хубаво, много добре посетено, което ми напълни душата. Да, извинявай, не е имало връщане на корони. Не знам дали знаеш, тук по-миналата година мисля, че беше Мис България, стана една дама, пък после трябваше да си върне короната. Не е имало такива провождащи скандали. Нямаше такива неща. Напротив, всичко мина чудесно. Също искам да отбележа и моят концерт в Сиатъл, защото мина прекрасно. Много искам да благодаря на организаторката, Бойка Кръстева и разбира се на хората, които дойдоха, защото публиката е най-важното нещо. Не беше студена в Сиатъл, аз знам, че там родината на Пърл Джем, родния град на Пърл Джем, малко на север. Също. Много музиканти и групи са излезли. Така, тя иска да разгледа, сигурно да пипне, нали? Там един батко. Така, сега, понеже сме тук за промоцията на новия ти клип, това с децата съвсем така ли се случи, много добре да се получи. Така ли, може да дойде при мен. Лошото е, че не се вижда сега, може да си прави каквото си иска. Точно така. Това всъщност е една нова песен. Колеги, искам да ви кажа, че сега ще ходи при вас да пипа. Добре, как реши да изневериш, така да се каже, на твоя стил, на фолклора, един вид и да започнеш да се захванеш с хаос? Не съм изневерила. Всъщност това е модерно наистина парче, денс, хаус, но в него са вплетени стилизирани фолклорни елементи. Аз държа винаги да включа в музиката, която правя, защото смятам, че това е България, това е което ни отличава. Силно се надявам, че тази песен наистина ще бъде пускана и в чужбина. Дори се надявам на мои лични контакти. Като самата идея на парчето дойде от един мой колега, диджей, той американец, който ми праща редовно така разни тракове и още преди 2 години ми изпрати няколко. Аз пък пиша музика и текст на тези тракове. И фактически така се роди тази песен. После направихме нов аранжимент. Светло Къслев е автор на аранжимента. Той почти всичко прави тук в България. Не знам дали си запозната. Така, извинявай, че те прекъсвам, но нека, за да имаме време да видим песента и после си поговорим и с Жени. Сега ще потичаме заедно с вас в парка. Сега е точно време за тичане в парка. Борисовата градина е точно. Те го щях да питам, защото ме прилича на Борисовата градина, но не знаех, може някъде във Варна да е този парк. Пък аз да не знам, или Морската градина. Така, вижте сега I Believe in You and Me, новото парче на Деси. Една много така интересна нейна роля и ще видите в каква невероятна форма се намира тя. Колкото да не се личи сега в момента, защото се облечена доста много. Поздрав за нашите зрители! Yeah.
drove me away. So I just want to say that you open your eyes to me. I'm still thinking of you and the dreams that come true. I've been falling again and again. So I just sit and pray that you find me one day and you open your heart to me. I believe in you and me. Love comes stuck my way. Oh no, I can change it. Can't you see? Don't you lose your faith. Oh, I believe in you and me. Ексклюзивна премиера на новото парче на Деси Добрева. Виждате нейната малка принцеса Алина. Тя започна ли да пее вече? Суфлира ли ти така в тикото? Да проговори, запя. Запя, затанцува. Страшна работа. Всички песнички ги знаем. Добре, не се ли оплашихте така в Борисовата градина, че някой смисъл може да ви подгони някое куче като тръгнете? Аз обикновено като тичам в парк се отзръщам да не би нещо да ме е захапало. Не, аз нямам страх от кучета, слава Богу. А как се срещнахте с Жени? От кога се познавате? Твоя personal trainer, така да се каже, на чист български език, личен треньор. Да. На нея ли дължиш формата, която видяхме така? Определено, да, на нея държа, но все пак това е и ген, преди всичко, слава Богу. Сега тук искам да кажа, мамо, тате, благодаря ви. Thank you very much. Да. Но да, аз близо така година и нещо започнах малко по-усилено да тренирам, а с Жени съм вече повече от половин година. Жени, кажи сега, от кога не е яла тя пица и шоколад? Кажи ми, сега тя говори за ген. Си яде. Така ли? Да, си хапвам, между другото, без проблем. Как да го повярвам сега? Точно пица много не обичам, но си хапвам стабилно. Какво обичаш така мазно и тежко? Има ли нещо, което обичаш? Да, пържолки. Вратни пържолки. Еми аз не мога без да метна нещо на жърта, така да се каже. Добре, някакъв начин не спазваш специфичен режим? Всичко е тренировки и тичане? Да, по-скоро всичко е добър режим на хранене. Аз наистина не пропускам хранене. Ето, колеги, пускам вие пак. Оправяйте се. Жени, лесна ли е Деси за трениране? Деси е доста упорита и забавление за мен да тренираме заедно. Да, много добре го казах, забавление, защото за мен хич не е забавление. Аз се забавлявам. Като ме стегне и край, няма отпускане. Жени е страхотен треньор, наистина. Колко серии по колко коремни преси? Достатъчно. Колкото трябва, в зависимост от начина, по който трябва да тренираме. Ще издам. Издай нещо 10 специфично. серии. Разбираш ли? След всяко упражнение... Отличавай сега, че си измисля. След всяко упражнение, хайде малко коремни преси. А това са някакви супер серии. Хайде малко коремни преси. Хайде малко. Трябваше да взема едно шелте сега тук да пробваме да покажем нещо. Добре, сега един малко по-така сериозен въпрос. В какво вярвате вие? Или ти по-скоро? Така си каза песента. Да, песента е много позитивна. По принцип разбира се, в теб и мен, ясно, че за двама души, които се обичат и така нататък, но като цяло по-скоро е в доброто, вярвам в бъдещето, в позитивното, в хубавото нещо. Затова сме и използвали този сюжет, понеже ние с Жени малко си приличаме. Визуално, руси, така, общо взето. А това сега, който... Ти ли си дето танцуваш в тъмното там или това е като флаш денс малко? Жени, тя страхотно танцува, освен това. Жени, откъде това? И твоето ли е ген или... Знам, че спортна гимнастика си тренирала, ама и танци ли си тренирала? Не съм тренирала танци, гимнастика съм тренирала. Може да се перечиш на най-добрите балети. Балет, магия и нова, това са едни от любимите билети. Между другото, действително, заради това е една от причините да поканя Жени, защото тя има много различен стил на танцуване и много енергичен, позитивен. Това е и посланието, което искам да предам с песента. Освен, че тя е, как да кажа, весела, енергична, общо взето като един летен хит, но все пак и текста, който съдържа, не е без значение. Фолклорният елемент, който той се появява в средата на песента, кулминацията всъщност. Там пък се появяват моите приятели от танцов състав Етника. Много държах на тях. Държах да покажем тези танци. Трябва да има и момчета в клипа все пак. Да, не само, просто спомням си как Lord of the Dance
направиха тяхното шоу и до сега никой българин не е показал това нещо. Ние имаме много по-красиви танци, много по-енергични, по-интересни. И аз исках просто една малка част така да покажа в този на английски, дай стил. Боже да видят повече хора и да видят наистина за какво Точно става за това е на английски. И аз се надявам, действително, с това да покажем България всъщност. Като каза шоу, мисля, че Алина е готова за шоу. Може да ни стане с така ко-водеща. Въобще няма притеснение от камерата. Много добре се справя. Добре, подготвяш нов албум. Тая песен ще влезе ли в албума? Знам, че днеска е промоцията или се лъжа? Точно така, днеска в 1 часа е промоцията на песента в Студио 5. Албумът по принцип е български, с български песни. Там съм избрала действително едни от най-обичаните, най-популярни и хубави, както фолклорни, така и естрадни песни. Тази песен, която пускам в момента е сингъл. Тя е отделно, но може и да влезе като бонус в този албум, който подготвям. Добре, много ви благодаря за гостуването. Имаме още една тема в преданието, иначе бих останал с удоволствие да си говоря с вас. Много весела компания сте. Благодаря на Рали. Рали нищо не ни каза, ама пък тя, защото Деси много говори. Рали още спинка. Може би. Много ви благодаря още веднъж. Беше ми изключително приятно, така да се каже, ще ми започне деня хубаво заради вас. Вие сте виновни за това. Всичко добро и късмет на песента при представянето и в други държави.